Продължаваме с втората част от нашия новогодишен урок, в който правим ретроспекция на 2026 година с помощта на моите ученици в Астрошкола Птолемей. Си говорим за най-важните планетарни влияния през годината. След като разгледахме Сатурн и неговото навлизане в знак Овен, е време да се срещнем с другата планета, която също паралелно с Сатурн навлиза в знака на Овена. Това е Нептун. На Нептун също му е много трудно в знака на Овен и като цяло е трудно да бъде интерпретиран. Дадох тази задача на нашата прекрасна колежка Таня Танева, която е така изключително подготвен астролог. И мога да кажа, че беше една от малкото, които успяха да овладеят Нептун в Овен. По задачата е работила и нашата колежка Гергана Чакърова, така че от съвместната им работа сега ще чуете как ще се изрази движението на Нептун в знака на Овена през 26-та година, до кога ще бъде там, как ще повлияе в световен план и в личен план на хората. Така че, Танче, заповядай да ни разкажеш повече. Какво ще прави Нептун в знак Овен? Аз благодаря за милите думи и здравейте на всички. И сега да ви поразкажа нещичко за Нептун. Казвам поразкажа и нещичко, защото той е изключително необятен и не би ми стигнала цяла вечер да говорим за него. Но започвам. И така, Нептун ингресира в Овен за първ път на 30 март миналата година, като при първото си навлизане в знака остана до 22 октомври, след което отново се върна за кратко в Риби и окончателното влизане в знака Овен е на 27 януари 2026 година. Транзитът ще трае 14 години до март 2039 година. Носещ името на римския бог на морето, Нептун символизира естеството на нашата душа. Той е висшата октава на Венера, висшата божествена любов, всичко, което е дълбоко в нас, нашите мечти, вяра, тайните ни, настроението ни, емоции и вдъхновение в същото време, нашите илюзии, интуицията, сънищата, психологията, творчеството. Нептун е колективното безсъзнателно, колективната карма и духовността. Отговаря за химическите процеси и водните стихии, за полезните изкопаеми, които са в течно или газообразно състояние. В негативното си проявление Нептун е създател на илюзии, които неусетно могат да станат по-важни от самата действителност или дори да я изместят. Проявява се като зависимост, заблуждение, бягство от реалността, самоунищожение. Това е валидно както за живота на отделната личност, така и за колективите, обществени процеси. А, Нептун се нуждае от 165 години, за да завърши пътуването си през зодиака, като се задържа във всеки знак приблизително 14 години. Той управлява абстрактното царство, без правила и граници, където реалността се размива с фантазията. Не е изненадващо, че Нептун е управляващата планета на Риби, знакът, който се ориентира в океана на емоциите с вродена, почти свръхестествена чувствителност. Където и да се докосне Нептун, той разтваря, преоформя, разширява отвъд осезаемо, напомняйки ни, че не всичко може или трябва да бъде разбрано с ума. Благодарение на усъвършенстваните телескопи, Нептун е наблюдаван за първи път през 1846 година, малко преди да влезе в Риби за последен път. Мнозина вярват, че когато една планета бъде открита, човечеството е готово да прояви съзнанието, предоставено от тази планета. С откриването на Нептун, човечеството реализира много социални и духовни постижения. Живеем в завладяващото време на завършване на първия колективен съзнателен цикъл на Нептун и сме на прага на започване на ново. И така,
на 30 март 2025 година, след приблизително 164 години, Нептун се завърна в Овен, завършвайки поредното си пълно пътешествие през зодиака. Но това бе само кратко надникване на Нептун в огнения знак. По-късно, през октомври 25 той се завърна ретроградно в Риби за последно преразглеждане, сякаш да завърша разхлабените краища, преди напълно да прегърне новия си зодиакален цикъл, който започва на 26 януари тази година, с повторното му влизане в Овен, където ще остане окончателно до 2039, отбелязвайки истинското начало на ера, водена от смели видения, пионерски мечти и изискано чувство за вдъхновение и идентичност. Нептун е съвременният управител на Риби и 12-ти дом в астрологията. Марс управлява Овен и първи дом. Риби е стихията на променливата вода, а Овен е кардинален огън. Това са коренно противоположни енергии. Нептун се чувства у дома си в Риби и некомфортно в огнения Овен. Знаем, че всички планети и знаци имат както положителни, така и отрицателни влияния. Накратко, положителните прояви на Нептун и Риби са по-висше или космическо съзнание и докосване до духовните измерения, връзката ни с Бог и колективната душа, тъй като е воден и нематериален и носител на ин-енергия. Влиянието на Нептун се свързва с езотеричните въпроси, като психологически и интуитивни явления, гадаене и ченелинг, както и с емпатия, благотворителност, състрадание и безкористност. Рибите символизират религията и църквата, тъй като там се опитваме да се свържем с нематериалните аспекти на човешкия живот. Много творчески личности, като композитори, художници, писатели, артисти и изпълнители могат да канализират Риби или Нептуновите енергии в творчески произведения. Но водата крие много подводни камъни, като откъсване от реалността, попадане в свят на илюзии, заблуди, склонност към измама или самоизмама, прекален идеализъм и липса на прагматичност, склонност към бягство от суровата реалност, което може да включва наркотична или алкохолна зависимост или дори психични заболявания. В традиционната астрология 12-ти дом се свързва с уединение, затваряне, разрушаване, тайни, скрити врагове. В миналото хората се страхуваха най-много от неизвестното, а това включва и чуждите земи. Съвременната астрология е много по-малко фаталистична. Сега имаме много по-голям контрол върху съдбата и самоизразяването си от времето, времената, в които животът на огромното мнозинство от хора е бил фиксиран от самото раждане. Противовес на изложеното тук Марс, владетелят на огнения Овен, може да предприема смели действия и инициатива, да бъде смел, силен, независим, атлетичен, да не се страхува от съревнования и да бъде решителен. Това е енергията, която кара хората да се изправят и да вървят напред. Негативните прояви на Марс се изразяват в прекалената настоятелност, импулсивност, конфликтност, прибързаност, егоцентризъм и невнимателност понякога, ако не и грубост. Марс е носител на огнена, мъжествена янг енергия. Често се проявява в кратки интензивни изблици и обикновенно не е известен с издръжливост. Той е спринтьор, а не маратонец. Броят на започнатите проекти често надвишава броя на завършените. Тоест, Танче, Нептун е много духовна планета, свързана с духовната същност на човека, с духовното израстване. Не случайно казват, че където е Нептун в хороскопа, там ще имаме едно така отваряне към духовното, там ще израснем духовно. Нептун обаче, той крие много подводни камъни. Ти каза, че е свързан с самозаблуди, нереалности, самоизмами, илюзии, света на омагьосания свят, в който нещата не са такива, каквито изглеждат, че са. Нептун, той е планета на въображение, на креативност. Затова и ти спомена, че е силен при творци, артисти и хора на изкуството.
Но също така, както каза, дава залитането и бягството от реалността, което често е свързано с употребата на всякакви опияти, субстанции и всичко, което може да ни изведе в нереалния свят, в който понякога се чувстваме по-добре. Очевидно на Нептун, толкова така възвишена, свързана с психологическите и емоционалните състояния на човека планета, ще му е много трудно в Овен. Така както разказваш, на мен ми се струва, че Овена никак не е съвместим с енергията на Нептун. О, да. И Новена е, както ти го описваш, инициатива, действие, бързина, решителност. А Нептун никак не е планета на действието. Тя е планета на вътрешните усещания и изживявания, които човек изживява на психологическо ниво. Всъщност, вероятно, това преминаване на Нептун в Овен пък от една страна може да изкара доста хора от тази психологическа летаргия, в която са били до момента. С какво всъщност се свързва това влизане на Нептун в Овен? Какво ще стане, когато този духовен учител от Риби, където беше до сега, влезе в Овен и всъщност, докато беше в Риби, как се изрази Нептун? Да, както вече казахме, в Риби Нептун е в своя дом и подчертава или усилва характеристиките, които вече описахме, както положителните, така и отрицателните. Докато транзитира през Риби, станахме свидетели на значителен ръст на интереса към езотерични и метафизични теми, като астрология, таро, духовност. Много хора изразяват психически и интуитивни способности по най-различни начини. Има много дискусии за духовно възнесение, което се случва сега на Земята и ни издига колективно към по-високи измерения на съзнанието. Има открита и широка подкрепа за правата на маргинализирани групи, като тези, които не изразяват традиционни или стереотипни полови архетипи, както и на други, които са изправени пред системна дискриминация. Надигат се призиви за справедливи, идеалистични, политически и социално справедливи системи. Огромна скорост набира движение, особено сред младите, за справедливост и опазване на околната среда, което често противоречи с вкоренените, неустойчиви, дори архаични финансови и корпоративни програми. От негативна страна станахме свидетели на поток от дезинформация, пропаганда, лъжи, масови заблуди и абсурдни конспиративни теории дори. Набират популярност реакционни сили, които открито отхвърлят доказателства, факти, експертизи, наука, история, изборни резултати, наслаждавайки се на воинствено невежество. Социалните медии и някои новинарски издания и мрежи допринесоха за разпространение на явна дезинформация в безпрецедентен мащаб. Брекзит, изборът на Доналд Тръмп, напълно неоправданата и безсмислена инвазия в Украина, политическите събития в собствената ни родина са забележителни примери за последствията. Смъртоносни злоупотреби с вещества и зависимост, на които мнозина се поддадоха. Преживяхме глобална пандемия, локдауни, скрити врагове, които бавно и тихо объркват умовете ни и подкопават демократичните устои. На различни места по света, за съжаление у нас, се случиха почти библейски потопи, заедно с безпрецедентни и широко разпространени тежки метеорологични явления, твърде многобройни, за да бъдат изброени. Масовата миграция е тема, засягаща милиони хора, изселени от родината си, търсещи подслон и препитание в чужди земи. Към тук изброеното могат да се добавят още и още събития, свързани с Мгм, влиянието мгм. на транзитиращия през рибният кон. Да, защото той, докато транзитираше в Риби, беше в собствения си знак, където се чувства най-комфортно, където е в свои води и беше много силен. Затова тези тежки епидемии, които преживяхме, а, понеже епидемиите, те са свързани с Нептун до голяма степен, както и с Марс, разбира се, но Нептун също е много ключова планета, когато говорим за епидемии. Логично, когато беше в Риби, да има такива масови м, епидемиологични кризи.
Другото, което ти каза, хаос, много войни, много военни действия, неоправдани до голяма степен, изключителни последствия и на социален план, и от гледна точка на така, ам, много сериозна миграция, на която станахме свидетели в последните години. Нептун в Овен като че ли създаде един сериозен хаос. Много ми хареса това, което каза, че Нептун е свързан с идеологиите. Да, Нептун управлява колективната идеология, което означава, че сега, когато сменя знак, се очаква, че колективната идеология ще се промени. И до сега Нептун в Риби някакси политиките като че ли бяха малко повече, нали, да се помага, да има социални политики, свързани с страдащите. Аз съм доста притеснена, че идеологиите се променят, за съжаление, може би в не особено положителна посока сега, когато Нептун, който управлява идеологиите, влиза в нов знак. И си мисля, че да, дали пък войната няма да стане идеологията, която управлява света в следващите години. Ами нека да разкажа какво ме очаква или как Нептун ще Когато се влезе прояви, в когато влезе в Овен. Овен. А, ще започне дългото си пътуване през Овен, което ще продължи до 2039 година. Тук нещата стават още по-сложни. Нулевият градус на Овена е може би най-важният от всичките 360 градуса. Той отбелязва началото на всичко. Нептун и Марс представляват енергии, които са толкова различни, колкото можем да намерим в астрологията. Рибите са краят, Овенът е началото. Нептун е интровертен или ин, Марс е екстровертен или ян. Нептун е вода, Марс е огън. Това звучи толкова поляризиращо, та чак е объркващо. Но какви прояви на Нептун в Овен можем да очакваме? От глобализация към суверенитет. Институциите, хората и нациите ще започнат да прикриват своята уникална идентичност, което може да доведе до ново политическо позициониране, преначертаване на граници, предефиниране на националната и личната цел. Подходът ще бъде по-малко насочен към глобалната свързаност и повече към установяване или възстановяване на това, което ни отличава. Това ще доведе до националистически движения, неизменно, икономики ориентирани към местното производство и мисии, водени от лична или културна автентичност. Този нов акцент може да доведе и до възраждане на традициите, но не непременно в носталгичния раков смисъл на връщане към миналото, а по-скоро от позицията на Овен, изразяваща силна гордост и индивидуализъм. Това е моето ДНК, това съм аз, отвъд размитите линии и хиперсвързаност. Що се отнася до тенденциите, може да наблюдаваме повече бутикови, ориентирани към идентичността изяви в музиката, киното, културата, по-малко шаблонни, универсални или блокбъстъри или развлечения за масовия пазар и повече сурово, смело, лично и нишово съдържание. Създателите може да се интересуват по-малко от глобалната свързаност и повече от автентичното себеизразяване. Овенът е свързан и с откритията и в смисъл на Нептун. Това може да сочи към изследване на нови измерения на реалността, включително космически пътувания, дълбоководни изследвания и нови граници в съзнанието. Друга вероятна тенденция е излизане от мрежата, не само за домовете, но и за хората. Лични финанси, ресурси, здравеопазване, образование. Мнозина ще се почувстват призовани да се откажат от системите, на които вече не се доверяват и да изградят самодостатъчност. Сам съм, няма да се чувства изолиращо, ще се чувства овластяващо. С Нептун в Овен доверието в институциите ерозира. Културата направи си сам, децентрализираните технологии и суверенните общности се възраждат. Овенът е и знак на войната. Войната, метафорично или буквално, често е начинът, по който границите се поддържат или предефинират. Всичко, което заплашва чувството за индивидуалност или свобода,
може да задейства инстинкта на Овена да се съпротивлява. Означава ли Нептун в Овен повече война обаче? Не е задължително, въпреки че конфликтите, протестите и съпротивата може да станат по-чести, тъй като хората и нациите се борят да си възвърнат или дефинират своя суверенитет. Но това желание за възвръщане на автономията не е задължително да бъде насилствено. То може да приема творчески форми, например. Транзитът на Нептун в Овен ще даде на света нови идеи и символи, но най-значимото е, че ще формират ценностите на новата епоха. Една от базовите ценности е свободата на личността. Овенът ще потиква хората да отстояват интересите си, свободите си, а Нептун ще подхранва мечтите за справедливо общество, за свят без насилие. През последното преминаване на Нептун в Овен между 1861-1874 е било отменено робството в Щатите и крепостничеството в Русия. В нашето съвремие темата за свободата ще има още едно измерение, доколко човек е свободен, ограничен в виртуалното пространство. Промяна в политическите идеологии и лидерство. Ще се появят нови глобални лидери, които въплъщават състрадателната визия на Нептун, но и смело се изправят срещу статуквото. От друга страна ще бъдем предизвикани да последваме харизматични и завладяващи, но не до там истински водачи. Нептун символизира и емиграцията. При транзита в Либи емигрантските вълни, възникнали вследствие на военните конфликти в някои точки на света, потиха в много народи чувството за братска взаимопомощ. Идеалите за братство, равенство достигнаха нова върхова форма. С Нептун в Овен ще има поставяне на по-строги граници и отрезвяване от илюзиите на Нептун в Риби. Нови правила за емигрантите, ожесточени спорове около тях, както и бум на мигранти, борещи се за своите права, преразглеждане и преформулиране на закони, свързани с мигрантите в редица държави. Отново Марс като управител на Овен би могъл да инициира разработването на съвременните технологии за водене на война, а също и мащабна реформа на армиите в множество страни по света, нов тип оръжия, но и нови технологични средства за защита и безопасност, водене на битки около вода, съперничество и конфликти за влияние върху водните търговски пътища. Знакът на Овен е обиталище на Марс, символизиращ силата, съревнованието, спорта. Затова през този транзит е възможно да се стартира практикуване на нов вид спортове, такива свързани с вода, но и спортове, които са изцяло виртуални. В областта на химията Менделеевата таблица е създадена през 1869 година при последното преминаване през Овен. Вероятно и сега ни предстоят нови открития в тази област. Съответно и в свързаната с нея медицина ще наблюдаваме редица иновации, не само нови лекарства и препарати, а и нови методи на лечение, нов тип анестезия и способи за пренасене на човека в сънно състояние, тъй като Нептун отговаря за съня, необходимост от борба с новопоявили се вируси и щамове. Пасторизацията като процес на унищожаване на бактерии и вируси е изработена именно пред транзита на Нептун в Овен през 1865 година. Нептун е и вярата и тясно свързана с християнството, затова ще очакваме мащабни трансформации в християнската църква, но в други религиозни общности и организирани религии твърде вероятно е да ескалира напрежението и да има конфронтации въз основа на верски и религиозни убеждения. Нептун е в Овен по време на Великата схизма 1054 година, разделяща християнския свят на източно православни и католици. Нептун е свързан с създаването на символи. През 1863 година, когато Нептун е в Овен, е основан Червения кръст, символ на милосърдие, състрадание и взаимопомощ. Възниква като международно хуманитарно движение за защита на човешкия живот и здраве, за осигуряване на уважение към човешкото достоинство и за предотвратяване и облегчение на страданията на хората, без разлика от националност, раса, пол, религия, класа или политически възгледи. Очаква се при транзита в Овен
благотворителните организации да бъдат по-креативни, да възникнат разнообразни форми на взаимопомощ, подпомогнати от експанзивното развитие на технологиите и комуникацията. Психологията като дисциплина и метод ще продължава активно да се развива, както и професиите на психолозите и психотерапевтите. Транзитът на Нептун в Риби донесе активно занимание на хората с духовни практики, психология, обърна внимание към вътрешния емоционалния свят. Част от хората не желаяха или не успяха да се изправят срещу себе си и емоционалните си проблеми и се затвориха в собствен свят, бягайки от действителността чрез безкрайно висене в интернет, социалните мрежи, гледане на сериали и така нататък. Целенасоченият Овен ще бъде по-настойчив в връщане на Нептуновата енергия навътре, към търсене на дълбочина, откриване на истинските причини за емоционалните ни кризи. Сега различното е, че ще трябва сами да сме водачи на себе си, да поемем отговорност и да търсим своя вътрешен авторитет. Духовността и мистицизма отново ще присъстват, но акцентът е в търсенето на индивидуален път за връзка с Божественото, доверяване на интуицията, смело следване на мечтите и прегръщане на неизвестното. Културно отношение Нептун в Овен ще вдъхнови вълни от нови артистични движения и тенденции в изкуството, засилване на интереса към творческото себеизразяване. Хората ще търсят в себе си, ще ценят своите таланти, ще се появят художници, музиканти, писатели, блокиращи и прекрачващи границите на традиционните форми на изкуство. Докато Нептуновата мъгла се разсейва, започваме да разбираме, че няма такова нещо като изцяло добър и изцяло лош. Идеализирането на някого, следването на всичко, което казва, мисли или прави, е начинът, по който попадаме в капана на фалшивите идоли. С Нептун в Овен сме поканени да станем собствен източник на духовен авторитет и да си възвърнем духовната автономност. Когато съзнаем, че единствено ние сме отговорни за нашите вярвания, идеали и стремежи, вече не можем да бъдем измамени лесно, разочаровани или безсърчени. Исторически погледнато, групите, считани за малцинства, страдащи или жертви, не са толкова видими в социалното съзнание или духа на времето, което не значи, че са напълно игнорирани. Нептун в Риби избра да ни обедини със страдащите. Състраданието ни направи по-добри хора, но все повече се наблюдава тенденция към създаване на атмосфера единствено и само за помощ. Празник на жертвата, така наречен. Отколкото усилия за промяна на действителността, водеща до намаляване броя на страдащите. Нептун в Овен ще измести фокуса радикално. Надявам се, няма да изгубим напълно необходимото внимание, състрадание и подкрепа към тези, които имат нужда повече от нас, но през първите години от транзита прожекторите ще се преместят. Разказите за жертвите няма да работят толкова добре, колкото разказите за оцелелите и борещите се. Уморени от състраданието, хората ще искат да видят други герои, които се борят за по-добър живот. Хората ще искат да видят героите и войните, променящи условията и действителността, и всички ще бъдем призвани да се превърнем в такива. Много хубаво казано, Танче. Много интересни неща ще засегне на влизането на Нептун в Овен. Аз съм изключително впечатлена от това, което казваш. Ще търсим своята уникална идентичност. Ще се събудим от този сън, който Нептун в Риби донесе. Ти правилно каза, че много хора при Нептун в Риби се отдадоха на бягство от реалността. Едни потънаха в интернет, социални мрежи, сериали, някакви недействителни светове, но като че ли сега с Нептун в Овен, да, водеща ще бъде себеидентичността да се пробуди по нов начин. И много хубав завършък на това, което каза. Ако до сега хората бяха устремени към състрадание, към хуманни цели при Нептун в Риби,
Да, хората сега ще искат да видят борби, битки и хора, които търсят своето място под слънцето. Други идеали се раждат. Хората са уморени от състраданието, искат да видят герои, които се борят, които искат да превърнат действителността в нещо по-добро. На много сектори Има и виждаме, че още. ще се отрази. Да, сега ще ни разкажеш, но реално виждаме, виж колко много неща. Нови политически лидери. Не всички ще бъдат реални, както ти казаш. Ще вярваме в много нови, много нови лидери. Нептун е свързан с емиграцията, свързан е с медицината, здравеопазването, химията, където се очакват нови открития, реформи в армиите, в спорта. Я да видим още къде беше в вярата, християнството. Между другото, с Нептун в Овен се очаква много по-агресивни религии да възникнат. Някои религиозни течения могат да станат изключително много по-крайно агресивни. М, Промени в другите теми, които Нептун управлява. Психологията, психотерапията, духовността, творческото себеизразяване. Всички тези сфери ще започнат да имат по някакъв начин промени. Много ме впечатли това, което е станало при предишното преминаване на Нептун в Овен, а именно Великата схизма и разцеплението на църквата между източно-православна и католическа. Така че виждате как работи Нептун в Овен. Определено ще промени и религиозния свят, света на творците, психологията ще бъде много повлияна от нови течения. Той за колко години влиза, Танче? За 14 години влиза тук, нали така? Това е един дълъг 14 процес, години, който да. ще се Да, случва. да. А, Как ще се отрази на хората в индивидуален план? да. Ще потикне хората да се обединяват, да се борят за общи цели. На пръв поглед това звучи объркващо, тъй като Овенът е изцяло за индивидуализма и логиката ни води към очакването на разпадане на съюзи. Въпреки това, знакът и планетата се повлияват взаимно. Нептун е планета, която обединява, а не разделя. И това влияе на Овена. Докато Нептун пребиваваше в Риби, видяхме как границите между висшият и нисшият Нептунов архетип, героят и злодеят се размиват. Изпълняващите тези роли попадаха ту в едната, ту в другата крайност, героизирани и в следващия момент демонизирани, докато носители на истински общочовешки ценности и склонност към пацифизъм оставаха пасивни наблюдатели на случващото се. Това ще се промени драстично с Нептун в Овен. Границите между правилно и грешно, които преди бяха толкова размити при Нептун в Риби, стават все по-ясни и включват призиви за действие и дори в някои случаи призиви за влизане в конфликт от всякакво естество. Вече не е достатъчно пасивно да кажеш това, за което се бориш. Трябва да го кажеш от сърце и да действаш. Трябва да държиш на думите си. Хората, споделящи същите убеждения, ще се обединят, за да се борят за това, което смятат за правилно и се свързват като лоялни съюзници. И ще бъдат такива, ако не смениш позицията си. Ако се случи, ще се превърнат в твои заклети врагове. Съюзите ще бъдат идеализирани с Нептун в Овен. Нептун в Овен ще отбележи време, когато разбирането за мъже и мъжествено ще се промени. Овенът е мъжки знак и говори за лидери, войни. На колективно ниво това означава, че мъжете ще усещат това астрологично събитие много по-ясно от жените. Колективният ни поглед върху мъжете и мъжествеността ще се промени. Перспективата за това какво е мъжественост ще се отдалечи от широкото очерняне на слабостите на пола към виждане на силните страни и дарбите, целта и ползите на мъжествеността. Докато мъжете, които грешат и действат чудовищно, все още ще бъдат държани отговорни, ерата на обиждане, засрамване на хора, защото са примерно бели, на средна възраст, работят, плащат данъци и носят панталони или просто са мъже, вече отминава. Това ще бъде процес
в началото, на който ще има напрежение между крайностите. Хора, горящи мъжествеността, отвъд разума и хора, които я очернят, но признателността и състраданието към мъжете в крайна сметка ще наделеят. Силният мъж е архетип или метафора за лидер, който е особено решителен, върши работа, осигурява безопасност и не се страхува да воюва за другите. Обикновенно изглежда невъзмутим и уравновесен в себе си. Цъфтява в несигурни времена и води от хаос към сигурност. Човечеството винаги е било привличано от хора, които обещават да изпълнят този архетип, особено когато са мъже. С Нептун в Овен ще видим по-силно възраждане на този архетип във всички сектори на живота – политически, социален, икономически, религиозен, научен и други. Ще станем свидетели на наплив от лидери, ще поемат инициативата и ще проправят нови пътища, вместо да правят компромиси или да вървят по утъпкани пътеки. Лидери, които не се интересуват толкова от това да бъдат симпатични, колкото да почистват дома и поддържат нещата в ред. Успехът на една група не значи крах на друга. Следователно, успехът на мъжете в света не значи, че жените ще страдат. При последния транзит на Нептун в Овен, щати в САЩ като Юта и Уайоминг предоставиха на жените право на глас. Крайна сметка доведе до успех на женското избирателно право в цялата западна цивилизация. Въпреки това, с експлозивната и силно трансформираща енергия на Плутон в Водолей и Нептун в Овен, с носители на промяна Уран, през дуалистичния знак на Близнаци и след това в женския рак, ще видим неизбежни промени за жените. Възгледите за това, което искат от мъжете, постепенно ще се променят. В романтичните връзки фокусът ще бъде по-малко върху намирането на партньор, който ги подкрепя да бъдат независими, да жонглират с всичките житейски задачи едновременно и повече върху партньор, здраво стъпил на земята и имащ ясна цел. Добър партньор, който не изоставя и не тероризира. Съществува и друга силна теоретична възможност за промяна. Жените може да настояват за край на феминизма. Все по-често се виждат това от маргинални групи на обществото в някои части на Запада, по-специално в САЩ. Някои дори настояват за прекратяване на женското гласуване. Важното тук е, че импулсът идва, произхожда, носи от жени. Ако историята преминава през цикли, астрологията ни показва кои цикли предстои да се повторят. През последния транзит на Плутон във Водолей демокрацията беше възстановена в нашия свят с Американската и Френската революция. Това се случва от 1780-70-те до 1790-те години. Последния път, когато Нептун беше в Овен, жените получиха право на глас. Сега отново имаме същите небесни събития. Нептун и Плутон са планети, които носят промяна и разрушават вече съществуващи структури. Поради това, нещата, които ни дадоха последния път, когато бяха в същите знаци, може да бъдат вложени на големи промени. Демокрацията да бъдат прел и може би жените ще са тези, които ще разтърсят системата. От нас се изисква да следим случващото се и да обикува собствената ни съвест. В природен план се очакват периоди на силна суша, глобален проблем с недостиг на питейна вода и необходимост от разработване на нови методи и технологии за пречистване и филтрация на водата. В същото време големи наводнения в някои точки на света в следствие на топене на големи ледени покривки. Като виден калибратор на Земята, Нептун в Овен ще провокира земетресения, както и вулканични изригвания. И на кого ще повлияе най-силно транзита на Нептун в Овен през новата година, която настъпи? Всички, които имат Слънце, асцендент или лични планети в последните 3 градуса на знаците от кардиналния кръст – Овен, Везни, Козирог или Рак. Мгм, И мгм. това бе за Нептун от мен.
Танче, много уникални събития ни очакват с Нептун в Овен и промени в много сектори, за които ти разказа, дори това, което казваш в така сферата на това как ще се отрази, защото планетарните влияния те се отразяват и върху природата. Очакват ни големи суши, глобален проблем с недостиг на вода. И това ще бъде казус, който ще трябва да дойде на дневен ред, как да използваме по-пълноценно водата, как да се преразпределя по света, как да се пречиства и филтрира, защото в едни части на света ще има голяма суша, в други части на света пък много катаклизми, свързани с наводнения, земетресения, вулканични изригвания. Нептун в Овен би могъл така доста сериозно и върху природата да повлияе. Нови открития в медицината и химията, нови религии, това, което Танчето каза, нови процеси, нови културни течения в изкуствата, малко по-ексцентричен тип изкуства, вероятно, така с Нептун в Овен очакваме. Психологията, казахме, ще претърпи големи промени, социалните политики, миграцията. А в личен план отново достигаме до тази група хора, която и одеве споменах. Наистина, идващата 26-та година, да не звуча фатално, нали, но тя ще бъде трудна. За мартенски овни, септемврийски везни, юнски раци и декемврийски козирози. Всички хора, които имат слънце, т.е. зодия, в тези 4 знака, това са кардиналните знаци Овен, Везни, Рак и Козирог, тези, които имат такива асценденти или лични планети, личните планети са Меркурий, Венера, Марс, или пък имат Луна в тези първи градуси на Овен, Везни, Рак, Козирог, те ще имат изключително сериозни влияния не само от Сатурн, но и от Нептун. Така че всички, които имат Слънце, Асцендент, Луна или Венера, Меркурий, Марс в първите градуси на Овен, Везни, Рак, Козирог, чака ви една нелека година, година, в която ще трябва да направите сериозни ретроспекции. От една страна ще ви притиска Сатурн и ще иска усилия да се надскачате, да се надграждате. От друга страна обаче, при същите тези групи хора започва много силно влияние от Нептун. Не случайно съм сложила тук тези картинки в презентацията, защото когато сме под Нептун, особено когато той има тежки и така по-специфични определени планетарни конфигурации в нашата карта, или сме в така качени на вълшебното килимче на Аладин и някъде така в света се реем, мечтаем, замечтани сме в някакви нереалистични, фантастични светове, или сме потънали някъде в подводното царство на Посейдон. Архетипа на Нептун е Посейдон в гръцката митология. Така че, когато сме под Нептунови влияния, можем да изпаднем доста далече от действителността. Може да влезем във всякакви нереалности, във всякакви фантазии, нереалистични светове, самозаблуди, измами, вълшебни, но несъществуващи реално светове, или просто да потънем някъде, да се вглъбим в себе си и да се реем без посока, без цел, така че влиянията на Нептун в някои случаи могат да бъдат коварни. Да, Нептун е нашето вдъхновение, нашето творческо въображение, креативност. Понякога под Нептун може да сме много вдъхновени да творим. Той е много силен транзит за творци и хора на изкуството, но за обикновените хора Нептун може да бъде коварен. Танче, какво се случва, когато започнат Нептунови транзити? Когато така Нептун прави съвпад, квадратура, опозиция с Слънцето, Асцендента, Луната или личните планети. Какви ситуации Ами, изпадат хората? в така наречените Нептунови ситуации, тези, които имат съвпад
транзитен Нептун със Слънцата си, наистина ще им бъде необходим период на адаптация, в който ще се почувстват като в мъгла, като обезсилени. Ам, Естествено, с навлизането на Нептун в Овен, ам, най-силно ще бъде усетен транзита от кардиналните Самите знаци. овни, да, и останалите кардинални. Но това е Да, като да излезеш извън действителността, да си създадеш собствена реалност, в която е твоята истина, в която ти вярваш, но тя няма нищо общо с реалността такава каквато е. Така че буквално много хора влизат в много измислени ситуации, когато започне да влияе Нептун. Ти каза като в мъгла. а, да смятам, че това ще бъде в началото. Ще се чувстват като сякаш някой или нещо им отнема енергията. Енергията им просто заминава някъде. Усилията им може би няма да дават очакваните от тях резултати. Все едно всичко ще изтича между пръстите им. Но смятам, че това ще бъде временно. Ще имат някакъв период на адаптация за тях, за да свикнат с новата енергия. Говоря, отнася се особено за тези, М. които имат Слънце в Овен и Нептун ще направи съвпад с тяхното Слънце. Просто на кардиналните знаци ще им бъде доста трудно и в този период трябва да бъдем особено Да. бдителни, винаги да поставяме всичко под съмнение. Но аз съм писала за това в следващата тема. Да, да, да. Сега ще ни представиш още една тема, но до тук в обобщение можем да кажем, че хората, които тази година са под Нептунови аспекти, наистина така много от тях ще им се наложи също да направят някаква лична саможертва, защото Нептун е свързан с изграждането на духовната страна в човека. И когато сме под Нептунови транзити, попадаме в ситуации, в които понякога трябва да направим някакви лични компромиси със себе си, саможертви, отстъпки. Трябва нещо да пожертваме, нещо, някакви компромиси да направим. Често го чувстваме като измама, като че сме поставени в ситуация, в която сме излъгани. Но всъщност през Нептуновите транзити, макар и понякога през не особено благоприятни събития в живота си, ние израстваме духовно и качваме така някакси нивото си в духовен план. Учим се на състрадателност, на милосърдие, на човечност, на хуманност. Да, под Нептун понякога се налага да спасяваме някой, да се пожертваме за нещо, да изпаднем в някаква самозаблуда, но всичко това има дълбок смисъл и ни учи на състрадание, на саможертва, нещо, което е другият основен смисъл на Нептун. Всъщност стигаме до най-трудния момент през 2026 година и това е съединението на двете планети, които са коренно различни. Сатурн и Нептун, за които говорихме до сега, в един момент ще се срещнат и това ще бъде на първия градус на Овена. Един знак, в който нито една от двете планети не се чувства достатъчно добре. Нептун и Сатурн изведнъж ще се изравнят, което всъщност те се подготвят още от 25-та година, защото имаха един момент, в който се доближиха много близо една до друга. И за мен лично, тъй като, както казах, двете планети са коренно различни, ако Сатурн е действителността и реализма, то Нептун е точно обратното. Липсата на реализъм, всичко, което е недействително, което няма форма и конкретика. И затова тук имаме сблъсък на два титана, които са абсолютно различни в своята идентичност. И затова и одеве казах, завесите падат, маските се вдигат. Много от нещата, в които сме вярвали, изведнъж така много фундаментално ще се променят, защото всяка недействителност, всяка фантазия, всеки розов балон, който е имало около нас, изведнъж може така да стане на пух и прах и да прозрем много истини,
и да се сблъскаме с реалността, такава каквато не сме искали да я видим. Така че много прозрения ни очакват, вероятно, когато тези две планети се срещнат. Сега Танчето ще ни разкаже какво точно се очаква да се случи при тази среща, какво се е случвало в предишни периоди, когато Сатурн и Нептун са се срещали и разбира се на кои групи хора тази среща ще повлияе, но за мен тя е най-важната среща на планети през 2026 и бележи цялата енергетика на годината. Танче, на колко време се срещат Сатурн и Нептун и какво става, когато тези така противоположни планети се съберат? Те се срещат на всеки 36 години, но хрониките не помнят срещата им да се е случила в нулевия градус на първия знак от зодиака Овен. И това е повече от 2000 години назад. Мога да кажа, че изчисления сочат, че тяхната последна среща в този нулев градус е била тогава, когато човечеството е напуснало скитническия начин на ловци и е започнало своя уседнал живот като земеделци, което е една много сериозна трансформация в човешката еволюция. Всички хора, чието Слънце, Луна или Асцендент се намират в първите 3-4 градуса на Овен, ще посрещнат Нептун. Планетата има отношение към изкуствата, религията, духовността, но в негативен аспект, както вече казахме, той размива границите, вади хората от фокус, дава грешна себеоценка и може да въведе родените в не съвсем регламентирани отношения, въвеждащи в заблуждение. Но Сатурн, антагонистът на Нептун, обичащ структурата и реда, влезе в знака на 24 май миналата година, сякаш да помогне на родените. Ефектът от общото влияние на двете планети ще бъде криза на идентичността. Това е напрегнато, но трансформиращо взаимодействие между материалните и духовните сфери. Много по-дългият транзит на Нептун през Овен бележи период на дълбока трансформация и ново начало, предизвикване да се замислим какво е живот без цел. Всяка среща на Сатурн и Нептун е свързана с промяна в дългогодишните системи от вярвания. Разбираме, че това, което сме смятали за истина, вече не е. И какво следва? От тук нататък е време да изчистим остатъците от последните 12 години. Променя се нашата реалност и концепция за това, кое е правилно, грешно, вярно, невярно, възможно, невъзможно. Предоставени са уникалната възможност да изчистим съдържанието на нашето подсъзнание. Основният съвет, който може да бъде даден в този период, е да вярваме само на това, което можем да видим, докоснем, вкусим и почувстваме. Всичко останало през този преходен период може да е илюзия. И много от илюзиите, в които сме вярвали до момента, вероятно ще бъдат изчистени. Ако Нептун е цунамито, което Сатурновите стени не могат да спрат, това е разпадане на потисническите структури и създаването на нова форма, да развием силна връзка с интуицията си и да я оставим да ни води. През 2025 година, ако нещата все още изглеждаха скрити, то през 2026 година ще настъпи време, когато разкритията ще ни шокират. Те понякога променят възприятието ни по радикален начин, от начина по който е текал живота до този момент към нова перспектива. Възможно е светогледът ни да се разтопи и в инстинктивното усилие да се държим за това, което знаем и на което разчитаме, да станем още по-фиксирани към необходимите промени. Това е време, когато основните градивни елементи на живота и обществото могат да бъдат поставени под въпрос, когато логиката на 3D се слива в многоизмерен свят, изискващ пренареждане и адаптация на вярванията. Моралът и енергията могат да бъдат ниски и трудни за диагностициране през този
при този аспект. В колектива сякаш от нищото могат да се появят тъмни мисли, тежейки на хората. Може да ни се струва, че енергията ни бавно се изсмуква, без да знаем къде отива. Нептун влезе в Овен за първи път на 30 март 2025 година. След това Сатурн последва Нептун и навлезе в Овен на 25 май. Сатурн и Нептун бяха в рамките на 1 градус отстояние до август, когато се доближиха на половин минута един от в първия градус на Овен, след което и двете планети с ретроградно движение се завърнаха в Риби, сякаш за последна проверка и настройване на човечеството към енергията на предстоящия съвпад. Нептун влиза отново в Овен на 27 януари, а Сатурн на 15 февруари. Тогава съвпадът ще достигне своя връх. Те ще се доближават почти до 0 градуса на 20-21 февруари. Сатурн най-накрая ще изпревари Нептун с 1 градус до 23 февруари и до края на март вече ще е на 3-4 градуса отстояние, но ефектът от астрологичното събитие ще продължава дълго. Върхът на танца между двете планети ще донесе големи начала заради силата на точката на съвпада, нулевият градус. Това ще засегне абсолютно всички. Сатурн и Нептун ще пътуват заедно през Овен до 2028 година и няма да се съединят отново чак до 2061 втора година във въздушния знак на Близнаци. Но какво можем да очакваме след февруари тази година? И нека започнем с трудното. За съжаление, съвпадът между двете планети ще предизвика болка от загуба и осъзнаване на причините за нея. Има моменти, когато по една или друга причина дълбоко копнеем за нещо, което е недостижимо за нас. Нещо, което не можем да постигнем или просто не е наше. По същия начин има моменти, когато губим нещо или някого, с когото никога не бихме избрали да се разделим. Тези времена са особено трудни, особено когато изглежда, че няма видима причина за случващото се. Скръбта е необходима и често вярата и доверието в по-висша сила ни помагат. При съвпада между Нептун и Сатурн в Овен ще се изправим пред всичките тези преживявания. За щастие, това не означава непременно, че всички губим нещо или че са ни затръшнали вратата в лицето. За едни това ще бъде минала болка, която изплува по интензивен начин, с която някога не сме се справили напълно. Има и нещо много важно, което трябва да запомним. Макар тази болка да изглежда жестока и да няма смисъл в момента, тя е стъпка към много по-солидно, красиво, дългосрочно бъдеще, съобразено с пътя на душата ни. Овен е първия знак на зодиака, така че каквото и да се случи с нас по това време, наистина е ново начало. С Сатурн, съвпад с Нептун, ще видим красотата и необходимостта на случващото се, но чак след време, а не докато сме участници в самото събитие. Сатурн носи последствията. Нептун, наред с други теми, е планетата на упойващите вещества, които могат да направят хората зависими. Заедно те ще донесат темата за последствията от зависимости и злоупотреба с вещества, зависимост от нещо толкова безобидно като от телефона или социалните мрежи, например, зависимост от лекарства или наркотици, които причиняват огромни щети на тялото, ума, психиката и нечии животи. Много зависими по това време ще достигнат дъното. Техните близки директно ще изпитат последствията от зависимостта на тези хора в собствения си живот до степен, в която предприемането на действия да защитят себе си и близките си ще станат неизбежни. Но последствията от употребата с вещества не включва само зависимостта или дори употребата. Нептун управлява определени видове лекарства, които ако се използват правилно, значително помагат на хората и имат своето място в медицината, като сънотворни, упойки, обезболяващи. Въпреки това, ако се прилагат неправилно, те могат да навредят напълно на някого и да имат трайни, а понякога и фатални последици. Сатурн съвпад Нептун ще подчертае това и ще ни покаже къде медикаментите, които смятаме за безопасни, всъщност не са,
Например, определени хапчета или инжекции за отслабване. Осъзнаване, че може случайно да сме се отровили, живейки в среда с токсични агенти или истински отрови, използвайки почистващи препарати, грим и други химикали с лош ефект върху тялото, или купувайки определени дрехи и храни, съдържащи вещества, които не искаме да са в тялото ни. Темата за замърсяване от всякакъв вид, включително замърсена вода и земя, както и други токсини, като паразити, гъби, ще излязат на повърхността по време на това събитие. Някои хора ще осъзнаят, че имат алергия, за която не са подозирали и която бавно руши телата им. Но положителното тук е, че узнавайки проблема, можем да направим нещо, за да го преодолеем. И не само. Темата ще бъде открито обсъдена от власти имащите, така че това няма да е просто лично събитие, а групово усилие за създаване на по-добър свят. Ще видим още пробиви и разкрития за причинителите на хронични, мистериозни и автоимунни заболявания. Сатурн в съвпад с Нептун ни носи тема и около нашата свръхнезависимост. Да бъдеш независим и самодостатъчен е нещо прекрасно, от което се нуждае всеки. Но свръхнезависимостта се случва, когато желанието ни да станем независими стане толкова силно, че вече не допускаме хората до себе си. Чувстваме, че трябва да направим всичко сами, дори ако съсипваме здравето си, отхвърляйки помощта или дори любовта на другите, защото те ни карат да се чувстваме застрашени в независимостта си. Изолираме се и изграждаме стени около сърцето си, които вярно защитаваме, което вреди на взаимоотношенията ни, защото по същество постоянно отхвърляме любовта на хората около себе си, дори да не го осъзнаваме. Независимостта е добро, свръхнезависимостта не е. Ако сме свръхнезависими, за известно време може да се чувстваме добре, но рядко човек може да живее цял живот без другите и да оцелее, камо ли да е щастлив. И това дори не отчита физическите умения, времето, енергията, които ще са ни нужни, за да задоволим всяка наша нужда във всички етапи от живота. Ще осъзнаем, че свръхнезависимостта често води до или е съпроводена с здравословни проблеми, тъй като сме склонни да изтощаваме тялото си и да свършим всичко сами. Говорим за палитра от здравословни проблеми, от хронично изтощение и прегаряне, до травми, проистичащи от недостатъчна грижа за себе си. На ниво психично здраве проблемите се изразяват като чувство за тревожност, депресия, работохолизъм или обща депресия. Сатурн в съвпад с Нептун задава тенденция към свръхнезависимост и я прави силна тема за всички ни, защото е основана на липсата на доверие, но ни показва и какви са последствията от това. От положителна страна, съвпадът може да ни покаже къде имаме нужда и как можем да създадем здравословна независимост. И идва ред на положителните тенденции. Съвпад на Сатурн и Нептун в Овен ще донесе нещо ново за всички нас. Буквално създаваме нов и по-добър свят. Това е време, в което можем да превърнем мечтите си в реалност, а може дори да получим помощ от чудо по пътя. Това е време за раждане на нови мечти. Най-важното е, че това е време, в което можем да създадем устойчиво, дълбоко свързано с духовността бъдеще. Вероятно няма да забележим положителните промени веднага, но ако след 6-7 години погледнем назад, ще видим, че сме посяли семенце, което е пораснало в дърво на нашия нов живот. Това няма да е събитие, с което ще изкореним миналото си, а ще надградим върху вече съществуващи здрави основи, получавайки помощ за разрушаване на фалшивите такива, които ни задържат. Нептун говори за нашата способност за състрадание и емпатия към другите. Сатурн е изцяло за граници и практичност, така че тази комбинация не само ще помогне на по-емпатичните и състрадателните сред нас да обичат и едновременно да държат границите с другите, но също така ни помага като по-голямо общество в начините, по които можем да изградим системи, които позволяват практическа грижа за другите и които намаляват страданието. Това може да се изрази в хуманитарни начинания, промени в медицинската система, неща свързани с защитата.
На индивидуално ниво сме допълнително насочвани как практически да помагаме на тези, които страдат и да променяме живота си, за да си помагаме, когато страдаме. Градим живота си върху основата на доверие. Доверие в близките, доверие в правителствата, в обществото като цяло, доверие в себе си. Това, на което можем да се доверим, е това, върху което надграждаме. Ако не вярваме на нещо или някого, обикновено се отдалечаваме, за да надградим нещо с някой друг. Въпреки това, често правим своя избор и го поставяме под въпрос поради възникваща нова информация или недоверие в собствените ни способности да избираме добре или осъзнаваме, че по една или друга причина сме направили грешен избор. Нептун в съвпад с Сатурн в Овен ще ни помогне веднъж завинаги да разберем кой и какво заслужава нашето доверие и ни води в изграждането на здрава основа за живота ни. Ще бъдат чествани пионерите, ще бъдат разпалени пламъците на войната, творчеството, духовността. Ще се наложи да въплатим своя вътрешен воен, да се насочим към неизвестното и да се приготвим да проправим нови пътеки. Овенът е първия знак на зодиака и началото на нов цикъл, управляван от Марс, планетата на действието и енергията. Знакът отразява напоритост, смелост, страстната природа. Овенът е знак на пионерския дух и независимостта с силно желание за поемане на инициатива. Може също да бъде импулсивен и нетърпелив, но това е ново начало, както за Сатурн, така и за Нептун. Мгм, мгм. Изключително интересно, Танче. Общо взето ще има този съвпад и някои негативни последици, но пък и позитивни. Ако тръгнем от така негативните последици, ето така, между другото, изглежда изравняването на двете планети и на техните орбити. Това е съвпада с Сатурн-Нептун. Те просто ще се изравнят на едно ниво, на нулевия градус на Овена, което Танчето каза. И това е време, в което дори до предишната година, до 25-та, да сме така опитвали да избягаме от някои реалности, сега ще трябва да ги срещнем. Челен сблъсък, лице в лице с реалността. И едно изчистване на подсъзнанието, както и на всякакви нереалистични ситуации, в които в последните 12 години сме живели и сме си правили определени илюзии. Време, в което да сменим вярванията си и да направим едно духовно израстване. Това е време на разпад. Значи, чисто в исторически план, когато са се срещали Сатурн и Нептун в предишни периоди, винаги са се разпадали системи и структури. След малко Танчето ще ни разкаже за исторически събития, които в годините на срещата на двете планети са се случвали и ще видите, че едни от най-големите величествени фундаментални структури в света са се разпадали като политически блокове, като разни така институции, структури и така нататък. Така че в личен план тази среща на Сатурн и Нептун би могла да повлияе при много хора като разпад на определени структури, които до момента са чувствали като някаква изградена крепост, която обаче е създавала илюзорна представа за сигурност. Танчето каза, че ще настъпи време на разкритие. Да, и аз одеве точно това исках да наблегнем, че съвпада Сатурн и Нептун, който вече много силно ще се усеща през февруари, още следващия месец, е време, в което ще лъсне истината, такава каквато е. И е време, в което разкритията ще ни шокират. Може да ни шокира именно това, че всичко това е било пред очите ни през цялото време. Ще поставим под въпрос много неща, които се случват в живота ни. Може да се чувстваме по-енергийно изтощени. Тези две планети, те се гонят от миналата година, опитват се да се стигнат, но сега ще се изравнят, след което по-бързата планета Сатурн леко ще изпревари Нептун, но както и Танчето каза, ефекта от този съвпад ще се усеща цяла година. И макар, че в един момент Сатурн ще премине пред Нептун, последиците от този съвпад
ще ги наблюдаваме после през цялата година. Както в глобален план като събития, защото сега предстои доста интензивен цикъл в политически глобален план, ще са много интересни следващите 3 месеца, януари, февруари, март, така и в личния живот на всеки един от нас. Започва разпад на съществуваща структура, на която сме се уповавали до момента, и този разпад съответно вече ще се наблюдава като последици през цялата година. Освен това, Танчето каза, че да, вероятно ще трябва да се разделим с някои неща, които са ни скъпи, които като път на духовно израстване трябва да пуснем. А всички хора, които са били в някаква безметежна нереалност, които са имали някаква форма на зависимост, сега ще се срещнат с последствията от безотговорното отношение към себе си. Така че първо в началото на годината ще има един период, в който много сериозно ще избоят всякакви зависимости, но пък ще си дадем сметка, кое ни вреди. И тук не говорим само за алкохол и субстанции, говорим изобщо за, както и тя спомена, всякакви химикали, които употребяваме, с които се тровим, с които се опитваме да запълним някаква друга празнина. А, Много алергии, отново автоимунни заболявания или други. Между другото, може пак да има в началото на годината много сериозен бум на епидемиологични вируси. Хубавата страна на съвпада Нептун и Сатурн е, че ще ни даде духовно израстване. За да го преживеем обаче, ще трябва да минем през някаква криза, като най-сериозна криза на личностната себеидентичност ще имат самите овни, особено мартенските, казахме, отсреща септемврийски везни, юнски раци, декемврийски козирози и всички онези хора, които имат планети на първите градуси по линията Овен везни, Рак, Козирог. Танче, когато са се срещали Нептун и Сатурн, винаги в астрологията е хубаво да се върнем назад, да разгледаме предишните цикли. Ти каза нещо много интересно, че в Овен двете планети са се срещали преди повече от 2000 години. Повече. След Да. това са се срещали в други знаци. Когато са се срещали в предишните години, но срещата била в други знаци, какви събития са се случвали в исторически план, за да си представим как би могла настоящата им среща да повлияе? Да, и така, през 1899 година, извинявам се, съвпадат в Стрелец бележи раждането на две велики личности – Абрахам Линкълн и Чарлз Дарвин. Абрахам Линкълн е първият президент на САЩ. Под негово управление започва гражданската война, благодарение на която е отменено робството. Стрелецът символизира ценностите, разширението. Самият Линкълн въвежда нови ценности, нови убеждения, които резонират в цял свят. Дарвин променя визията ни за произхода на човека и света. През 1846 година при съвпада в Водолей е открита планетата Нептун и спътникът и Тритон. Избухва Мексиканско-американската война, Еквадор обявява своята независимост от Испания, Финландия се измъква от влиянието на Русия и е обявена за Велико княжество. 1882-83 година при съвпада в Телец се спира експанзията на Стрелеца и Водолея. Приемат се ограничителни закони. В САЩ е приет първият миграционен закон, система от правила, ограничаваща миграцията. В Русия приемат закон, ограничаващ правата на евреите. Въведена е регулация на труда, свързана с работно време, работни дни, празници и така нататък. През 1917 година, всички знаем, при съвпада в Лъв избухва Октомврийската революция начело с Ленин и болшевиките, която слага край на руската монархия и разклаща монархическите устои в цяла Европа. 1952-53 при съвпад в Везни смъртта на Сталин бележи нова ера в еволюцията на комунизма, който се присвоява идеите на колониализма и деколонизацията. Елизабет II се възкачва на английския престол, започва разпад на Британската империя и преврат в Египет.
1989-90 съвпадате в Козирог, бележи падането на Берлинската стена в буквален и преносен смисъл. Започва разпадането на Съветския съюз и комунистическия блок. Уникални събития, Танче. Тоест, ние виждаме, че при предишните им срещи са се събаряли цели структури, политически блокове, дори последната среща е абсолютно в глобален план толкова важна. 89-90 падане на Берлинската стена и разпад на Съветския съюз. Това е при последната среща на Сатурн и Нептун, която е била в Козирог. Вие виждате, че през годините са се срещали в различни знаци, нали, както споменахме, в Овен не са се срещали от 2000 години, но предишните им срещи, независимо в кой знак са били също изключително ключови, защото тук всяка една тяхна среща е носила огромни промени, а хората, които са родени в периодите, в които са се срещали Сатурн и Нептун, те са творци на история. Ето ти казваш, самия Ебрахам Линкълн е така роден при съвпад на Сатурн и Нептун в Стрелец и в последствие именно той е този, който при неговото управление започва гражданската война и оттам се отменя робството в Щатите. Така че самите хора, родени при такъв съвпад, са носители на идеята да се размият границите, да се излезе извън статуквото. Това е и резюмето на цялата година и този период, който той се отключва от 26-та и ще продължи в следващите години като последствие. Изключително много така сериозни цели империи, цели управленски модели са се разпадали, когато са се срещали Сатурн и Нептун. Така че в световен план се очаква всяка една такава структура, която не работи и е изчерпала времето си, да започне да се разпада. Много прогнози има за предстоящо разпадане на Европейския съюз, на НАТО. Трябва да кажем, че това не е невъзможно да започне като процес в следващите години, тъй като винаги, когато Сатурн и Нептун се срещнат, а това е на 36 години, започват такива разпади на цели структури и блокове. Така че да, самите вие виждате по какъв начин съвпада се отразявал глобално в предишните периоди. Октомврийската революция, после смъртта на Сталин, въобще е страшно големи преврати в световен план, които променят света, видоизменят го напълно. Да. Уникален съвпад. И какво следва? От тук нататък е време да изчистим остатъците от последните 12 години. Нова реколта от духовни войни ще се роди. Това е нулева точка за нашата колективна вяра в това какво е правилно, грешно, вярно, невярно, възможно, невъзможно, защото това, в което вярваме, създава нашата реалност. Колкото по-малко споделяме вярванията на колектива, колкото повече създаваме свой собствен уникален свят, толкова по-добър ще е резултатът за нас. Предоставени се уникална възможност да изчистим съдържанието на нашето подсъзнание. Основният съвет, който може да бъде даден в този период е, както вече казахме, да вярваме само на това, което виждаме, докосваме, вкусваме. И тревожните процеси в последния цикъл са като хрестоматийно отражение на най-нездравословното проявление на Сатурново-Нептуновата тема, при която непознат организъм, в ролята на Нептун, намира пробойна в защитната имунна система Сатурн и плъзва като инфекция. Изглежда започването на новия цикъл ще разреши някои от проблемите. Това няма да се случи безболезнено обаче, тъй като Сатурн не се е проявявал толкова жестоко, както ще бъде в Овен в знака на своето падение, където ще е непредсказуем.
Сатурн в Овен се асоциира с жестоките военни режими. Това е планетата на ръководството, а в Овен на военното ръководство и военните конфликти. Най-добрият сценарий ще е сриването на военните режими, както каза Кая, идеологическите и религиозни диктатури, но как ще не повлияе съвпада в личен и обществен план. Идеализъм срещу реализъм. Може да открием, че се борим с предизвикателството да съчетаем възвишените си идеали с практичните изисквания на ежедневието. Това напрежение може да доведе до чувство на разочарование, но също и да предостави уникална възможност за материализация на духовните ни видения и осезаеми резултати. Съвпадът насърчава дисциплиниран подход към духовните и творческите търсения. Този период може да изисква упоритост и постоянство за за претворяване на артистични и духовни видения в реалност. Влиянието на Сатурн помага на човек да идентифицира и да се отърве от заблудите или нереалистичните очаквания, насърчавайки по автентичен и ясновидски подход към предизвикателствата на живота. Сместа от енергиите на Сатурн и Нептун също може да засили чувството на несигурност. Научаването да се ориентираме в това може да засили решимостта и способността ни да изпълняваме ефективно дългосрочните си цели. Исторически тези периоди са белязани от разпадане на съществуващи системи и постоянно установяване на нови порядки. Връзката често изостря конфликтите между различни идеологически позиции, като тези между религия и наука или между различни политически идеологии. В резултат на това обществените дебати могат да станат по-ясно изразени и да се задълбочат разногласията. В по-широк мащаб тези периоди могат да доведат до колективно чувство на разочарование от настоящите системи и лидери. Въпреки това, времето ще е благодатно за появата на нови, по-духовни и етични модели на лидерство и управление. Има потенциал за значителни културни промени и пробуждане на духовни и артистични изрази, които предизвикват статуквото и вдъхновяват нови начини на мислене и съществуване в света. Заземяващото влияние на Сатурн може да ни помогне да превърнем мечтите на Нептун в конкретни действия. Това е време да се съсредоточим върху практическите стъпки, които привеждат ежедневните ни дейности в съответствие с повишите ни цели. Докато се сблъскваме с триенето между структурата на Сатурн и размиващия Нептун, ще се наложи да преоценим какво наистина има значение за нас. Това е решаващ период за пренасочване на посоката на живота ни към основните ни ценности. Съвпадът може да ни подтикне да поемем лидерски роли или да утвърдим влиянието си в обществените или професионални среди. Това може да е време за засилване и прилагане на визионерски идеи, които могат да променят обществените структури. Личните ни разкрития могат да ни вдъхновят да се застъпим за почтеността и отчетността в различни сфери, от политиката до бизнеса. Нашия ангажимент за етично поведение може да се създаде прецедент за другите. Прегръщайки и изразявайки трансформираните си идеали, ние ще допринесем за културния диалог. Това може да доведе до промени в обществените ценности и да вдъхнови другите да разгледат собствените си вярвания и нагласи. И така, съвпадът Сатурн-Нептун приканва както индивидите, така и обществата да изследват границите между реалността и илюзията, предлагайки възможност за предефиниране и възстановяване на основополагащите структури по по-автентични и духовно изразени начини. С неговото наближаване става все по-важно да се ангажираме с тези енергии съзнателно, като ги използваме за насърчаване на личен растеж и колективна трансформация. Разбирайки взаимодействието между личното и колективното израстване, можем да използваме енергиите на съвпада, за да насърчим както индивидуалната, така и обществената еволюция. Влиянието на съвпада между двата гиганта ще бъде подсилено и от движението на транссатурновите планети. Плутон премина във Водолей през ноември миналата година.
Уран навлезе в Близнаци през юли 25 година. Тези три огромни включвания на Божията воля, Божествения разум и Божията любов тотално ще рестартират системите и отношенията между цивилизациите и хората. На 19 юли 2026 година предстои уникално съчетание на висшите планети Уран, Нептун в съвпад с Сатурн, Тон и Юпитер в четвъртите градуси, образувайки конфигурацията трапец. Това ще бъде значително космическо събитие, събиращо енергиите на Плутон във Водолей, Уран в Близнаци, Сатурн и Нептун в Овен и Юпитер в Лъв. Оформянето на трапец в звездното небе изразява устремът на енергиите да постигнат връх в своята проява. Трапецът показва, че живата, разумна природа работи по уникален начин върху съдбините на всички същества по Земята. Тъй като конфигурацията притежава качеството симетричност, това показва, че небесните енергии имат потенциала да насърчат човека и съществата към света на истината. Ключовите думи на конфигурацията са заслужена помощ, натрупване на добрите сили и съзнателна хармонизация. Психическата реалност всяка започва да се прояснява и повече хора ще могат да видят бъговете в матрицата, онези леки смущения, които ни позволяват да видим как е конструиран света. Това може да се дължи на разпространението на ходи към живота, които могат да променят играта и да ни помогнат по-лесно да преразгледаме мисленето си. Децата, родени по това време, 25-26 година, могат да се превърнат в духовни войни с внушителна сила, генерирана от тази нулева степен, но ще имат нужда от помощ, за да озреят напълно и да разгърнат енергията. Много от установените граници може просто да се сринат, защото са почивали върху пясъчни основи. И това са две напълно противоположни същности, което прави съединението изключително интересно и забележително. Сатурн дава формата, структурата и разграничението, а Нептун точно обратното – размива и премахва граници и форми. Какво се е случило при предишни съвпади на Сатурн-Нептун, но в различни знаци? 1846, както казахме на 27 градуса във Водолей, е открит Нептун. 1917 на 4 градус в Лъв, болшевишката революция в Руската империя. 1952 на 22 градуса в Везни, на запад кралица Елизабет II се възкачва на трона на Англия, а на изток умира Сталин и започва нов етап в историята на Съветския съюз. 1989 на 11 градуса в Козирог, краят на Съветския съюз, падането на Берлинската стена, съвпадът на двете планети в Овен ще се прояви като криза, конфликт, разпадане на правителства, корпорации и архаични управленски структури, възможност за реформи на всичко онова, което не служи за благото на колектива. Предвещава нов световен ред, нови граници, подобно на периода след 1989 и падането на желязната завеса. Събитията имат белег на неочакваност, бърза промяна, премахване на бариери, преструктуриране. Съвпадът обикновено предоставя възможност за материализиране на идеи, които сега са изглеждали нереалистични. Изключително интересно, Танче, както винаги ти абсолютно толкова обстоятелствено ни разказваш за целият този уникален процес, но самото събитие е много сложно. За мен това е най-сложния, най-ключовия съвпад през годината на планети. И това връщане към минали периоди, в които съвпада се е случвал, е изключително полезно, за да го разберем и да вникнем по-добре как действа. Какво се е случвало в предишните етапи, в които планетите са се събирали. А всичките тези периоди, които говориш, те са толкова ключови за историята на човечеството и наистина са отваряли нови етапи в развитието. Между другото, много е впечатляващ този така бисекстил, който ще се отвори на небето
през лятото на 26-та между висшите планети Нептун, Уран, Плутон в комбинация с участието и на Сатурн. Ам, Аз си мисля, че първата част на годината ще е доста турбулентна и големите промени в света, в световния ред, вероятно ще бъдат още средата на годината до лятото, след което би трябвало лятото вече да се установят някакви структури, защото този бисекстил, който ще се отвори лятото и ще има така действие следващите месеци от лятото към есента, би могъл да е много ключов, за да се постигнат също и определени най-накрая мирни споразумения по отношение на редица военни конфликти, които до тук се разгарят и които вероятно ще продължат да се разгарят в първите месеци. Така че някакви примирия, споразумения, някакви дипломатически ходове и изобщо така малко, за да се започнат да се понареждат нещата, включително да се стабилизират и икономическите процеси в света, може би ще имаме вече от лятото към есента, когато на небето се образува този бисекстил между Уран, Нептун, Плутон и Сатурн в компанията на Сатурн. Тази фигура е хармонична в астрологията, дава симетричност, дава хармонично протичане на енергията между планетите и затова бих казала, че той в личен план така ще повлияе. Ако в първата част на годината имате така големи хаосове, турбуленции, сринат се някакви ситуации, структури, на които сте се уповавали, може би така вече от лятото наистина, като се подреди тази четворка на небето между четирите планети, би могло да се постигне така някакъв много силен етап на хармонизация на енергиите и на силите. М, Уникално е, такава фигура не се случва често. Все пак тук говорим за висши планети, които се подреждат симетрична фигура към средата на годината и дават наистина едно потичане на енергия, която ще генерира нови процеси по уникален начин. Танче в личен план. Обикновените Да. хора, като изключим глобалните процеси, ние, малките единици в тази вселена, как ще се чувстваме и кои хора ще бъдат най-засегнати от съвпада на Сатурн и Нептун, който видяхме, че дори в глобален план руши структури, какво ли остава в нашите малки микросветове? На личностно ниво Нептун в съвпад с Сатурн ще ни даде по-трезва преценка за мечтите ни, необходимостта да им дадем ясна форма и да предприемем действия за тяхното реализиране. Влиянието на Сатурн изисква дисциплина и постоянство, а Нептун ни напомня да останем свързани с по-висшата духовната страна на съществуването. Първият градус на Овен ще помогне да сложим началото на нови проекти, но също така ще ни държи будни и с внимание за нереалистични или безперспективни начинания и взаимоотношения. Политически лидери с такъв съвпад в наталните карти са въздействали осезателно на политическата сцена, както и върху колективните нагласи като цяло. Нептун осигурява достъп на Сатурн до колективното съзнание, като по този начин функциите му имат глобално влияние в най-различни сфери, като законодателство, институционална структура, образование, международни политически отношения и други. Някои примери. Джон Кенеди има съвпад Сатурн-Нептун в 10-ти дом. Франсуа Митеран отново съвпад Сатурн-Нептун в 10-ти дом. Индира Ганди съвпада на Сатурн и Нептун в нейния 12-ти дом. Франклин Делано Рузвелт съвпадът на Сатурн и Нептун е в 8-мият му дом. Владимир Путин съвпад на Сатурн-Нептун в Везни в съвпад и със Слънцето му. Ейбрахам Линкълн съвпад на Сатурн-Нептун в 9-ти дом. Ангела Меркел съвпад Сатурн-Нептун в 10-ти дом. Какво Уникални влияние? личности са се раждали при този съвпад и трябва да кажем, че това са строители на история.
Всички тези хора са се раждали в години, в които Сатурн и Нептун са били в съвпад, така както ще бъдат сега в началото на годината. Така че очакваме в началото на годината да се родят едни строители на бъдещето, които обаче, нали, първо, основната им концепция ще бъде да разрушават миналото, за да строят бъдещето. Да. И какво влияние ще окаже съвпадът върху различните знаци? Трябва да споменем, че всеки, който има планети или точки на кардиналната ос в първите градуси на Овен, Рак, Везни, Козирог и последните градуси на Риби, Близнаци, Дева и Стрелец, ще трябва да обърнат особено внимание на случващото се на небето, тъй като съвпадът на двата гиганта в Овен ще бъде предизвикателен аспект спрямо всички останали кардинални знаци. За представителите със Слънце в Овен или лични планети и точки в първите градуси на знака ще настъпи истинска криза на личността. Вероятно, събития ще ги принудят да осмислят себе си и да открият неподозирана мощ за промяна на собствения аз. Процесът ще бъде труден и бавен, дори изтощаващ, но след приключването на трансформацията просто ще бъдат нови хора. Събитието ще бъде в квадрат спрямо Козирог и Рак, докато се противопоставя на Везни. Накратко, Козирог, управляван от Сатурн, представлява лидери, авторитети и авторитетни институции. Ракът, управляван от Луната, представлява женско възпитание и буквалната домашна среда. В новената астрология тя представлява състоянието на нациите спрямо населението. С други думи, щастливи ли са хората или не. Везни, управлявани от Венера, представляват дипломация, баланс, взаимоотношения, открити врагове, предимно дългосрочни връзки като брак, но също така и бизнес партньорства. На представителите на тези знаци ще се наложи да се сблъскат с теми, изразени в позицията дом на личните планети. Ще има моменти, в които ще вярват, че случващото се не зависи от тях и всичките им усилия и енергия изтичат сякаш между пръстите им, но уповавайки се на упоритостта на Сатурн и вярата на Нептун, в крайна сметка ще излязат от ситуацията пречистени. Извинявам се. Огнените знаци Овен, Лъв и Стрелец, които са в трибунална връзка с съвпада, ще бъдат призвани към лидерство и избутани на преден план в публичното пространство. За щастие, повечето от тях се чувстват комфортно там. За да бъдат чути посланията им, трябва да са силни и горди. Хората ще ги последват, ако посланията им идват от сърцето и душите им. За тях е важно да останат честни пред себе си и пред другите. Земните знаци Телец, Дева, Козирог ще трябва да се подготвят за емоционален рестарт. Докато отварят сърцата си, ще създадат безопасно пространство за другите. През 2025 година тяхната основна задача беше, а през 2026 е да напомнят най-вече с личен пример на всички да обичат и да се грижат един за друг. За въздушните близнаци, Везни, Водолей, обединението на общности ще бъде силната им страна. Докато зловещи сили се опитват да разединяват хората, именно те ще бъдат тези, които ще се противопоставят, организирайки другите, както в дигиталното пространство, така и в реалния живот. Използвайки комуникационните си умения, могат да напомнят на общността за нашия общ корен и да обединят човечеството за движение към по-добро бъдеще. Водните знаци Рак, Скорпион и Риби ще бъдат потикнати към проверка на сигурността. Как използваме материалните ресурси като индивиди и като колектив? С толкова голямо неравенство в света, достъпност на жилища, труд и други, са необходими нови решения, за да се гарантира, че хората ще оцеляват и процъфтяват. Водните знаци държат ключа. Може да изготвят план за нова икономика, без натиск или да създадат система за управление на ресурсите и изготвяне на политики, които гарантират,
че за всеки ще има достатъчно. И така, Танче, това благодаря беше от ти. мен. Благодаря и аз за търпението. Ами самата тема е изключително обемна и трудна. Имайте предвид, че съвпада на Сатурн и Нептун никак не се описва лесно. Това не е нещо, което може да бъде описано с две изречения или да дадем някаква идея кой как точно ще го преживее. Ние можем да дадем някакви насоки, но наистина след като го преживееш, тогава можеш да го усетиш. Това си е много сложна енергия, като сега искам да кажа, че и бързам да успокоя априлски овни, октомврийски везни, съответно януарски кози-рози и юлски раци, че при тях няма да бъде чак толкова критично през идващата година. 27-ма ще усетят Сатурн и вече доста по-нататък ще усетят и Нептун. В момента критичните периоди са, нали, да не се потретям и така преповтарям многократно, но това са наистина родените горе-долу между 21 до 25 и 6 март, родените 20, 21 до 25 и 6 юни, после родените между 20 до 26 декември и родените 20 до 26 септември. Просто защото те ще усетят едновременно натиск и от Сатурн, и от Нептун. Последствие Сатурн, който е по-бързата планета, ще изпревари Нептун, така че следващата година, 27-ма, наистина Сатурнови енергии, т.е. време е да пораснем, ще усетят и хората, които са родени пак в кардиналните знаци Овен, Везни, Рак, Козирог, вече във втора и трета декада, но там ще, да кажем, една идея малко по-леко, защото тях ще ги влияе вероятно по-скоро само Сатурн, а Нептун на по-късен етап. Тук трудността за изброените четири групи, които преди малко казах, идва от това, че едновременно и Сатурн и Нептун ще имат към техните слънца натиск. Това си е наистина, както Танчето каза, криза на личността и идентичността, преоткриване на себе си. Също, ако имате планети в първите градуси на тези четири кардинални знака, наистина ще го усетите. Докато ако имате планети в кардиналните знаци, но да кажем те са вече втора или трета декада поставени, няма да е толкова трудно, защото до година първо Сатурн, а на много по-късен етап вече и Нептун ще се свърже с тези планети. Но друго е, когато последователно се свързват с тези планети. Друго е, когато едновременно и Сатурн и Нептун правят аспекти към конкретна планета в хороскопа. Много по-силно се усеща влиянието, когато двете планети едновременно, бидейки в съвпад, активират някаква точка от картата. Но това вече трябва да си го разгледа всеки с, така да кажем, с професионален астролог. Благодаря на Танчето. Сега продължаваме след малко с следващата част и следващите планетарни движения през 26-та година.